Добро утро, приятели! Току-що седнахме да закусваме заедно с Брайан и реших да ви включа и вас, за да може да си поговорим малко. Защото всеки път, когато започна влог по-рано сутринта, някакси нещата се случват по-натурално. Иначе, ако всеки път, когато си кажа, айде ще почне и малко по-късно, примерно след като се назакусваме, след като направя това, и то половината ден заминава. И аз в крайна сметка нищо не снимам. Вчера, както ви показах, махнахме коледната украса и сега ми е някакво супер гадно, защото цялата къща изглежда някаква никва. Но коледната декорация създава страхотно настроение и прави къщата много по-красива, докато сега тя е някаква гола. И днес видях, че в един от любимите ни магазини за мебели, за декорации и такива неща за интериор. Чакайте, че Брайан иска да ви бутне и ще паднете и ще се нараните. Та в този магазин има намаление и ще помоля Мики да отидеме да разгледаме какво има, за да вземе някакви такива малки неща за декорация на къщата. Защото аз извадих някакви купи, някакви неща, където имам от 100 години. Обаче няма, защото вече толкова много съм свикнала с тях. Още не ми създават никакво настроение. Брайан днес е много по-добре. Вчера беше просто някакъв ужас. Не си спомням кога да последно е бил в толкова лошо настроение. Общо взето, каквото и да направиш, той се ревеше. Се беше недоволен. В смисъл, не ревеше от това, че нещо го боли. А по-скоро беше изнервен и най-малкото нещо го караше да седне и започна да се тръжка. Едва мина деня, но мина и днес е съвсем различна история. Много усмихнат, играе си, забавлява се с Кенди и се надявам, че целият ден ще е така. Аз имам страшна мускулна треска. Сутринта, като го чух, че се е събудил, едва станах от легото, защото вчера отидох за първи път на фитнес и тренирах малко корем и дупе и крака. Дупето ми направо гори. Краката ми всеки път, като стане, имам чувство, че някой ме бие с някакви пръчки. Но това е хубав знак. Хем ме боли, хем знам, че съм си свършила работата и това е добре. В началото винаги имам мускулна треска и трябва да уча. Въобще не ми се ходи на този изпит в понеделник. Ако мога, ще го пропусна, обаче длъжна съм да опитам. Нали знаете, когато трябва да направите нещо, в което не сте сигурен, и аз на 70% съм сигурен, че няма да успея да го взема. Знам, че е лошо да се мисли така пораженчески, обаче просто знам, че е доста за по-напреднали хора от мен, но съм в такова положение, че ау, на кой му капна това? Чакай ме. Но съм в такова положение, че длъжна съм да опитам, нищо не ми пречи да опитам. Та днес трябва пак да седна да получа малко. Той има някакви примерни тестове в интернет, които са били преди 10 години. Обаче те никога не дават ясна представа всъщност какъв ще е теста. И мен това, което най-ме притеснява, е писмената част. Защото там е най-големия проблем. Не знам как да процедирам, какво да направя. Мисля си, че може би ще е най-добре да напиша 3-4 неща и така да си ги имам за мен си, от тези неща, които те са ни дали като примери, че мога да се паднам, да си ги имам написани, да знам да ги науча ли. Не знам, много е сложно, но общо взето, такива неща вълнуват моя ден днес. Сега ще закусиме и после пак ще се включим. Прекарах около един час с гъване на пране и подреждане долу на паралното. И след това толкова ми се доспа, че като сложих Брайан, легнах и аз да поспя. Уж за половин час събудих 2 часа по-късно. Затова сега реших да си направя кафе и се сетих да ви покажа една от чашките, които може да намерите в онлайн магазина с мои дизайни.
Това е дизайна Let It Snow, който всички толкова много харесваха и който е мой любимия за сега. А от едната страна е Let It Snow, тук има моята буквичка. А отзад е ето тази картина на красиво момиче, в която съм влюбена, между другото. Този дизайн супер много ми харесва. И ето това е адреса, на който можете да разгледате нещата. sundayhabit.com, my box of beauty. Сега ще си направя кафенци. Аз не знам дали ви споделих, но сменихме онази машина, в която ви показвах колко време се мъча да си направя кафе. И все пак си взехме тази на Неспресо. Сега ще пробвам някакво ново кафе, което не сме пили до сега, което има вкус, но имам аромат на джинджър. Джинджър бред неща. Така че ще видим как се получи. Чакаме Брайан да се събуди и ще ходим до магазина, но нещо много вълнуващо се случи днес, а именно записахме Брайан на детска градина. То няма да тръгвам все още на детска градина, но тук се записват предварително децата няколко месеца по-рано и предполагам, че около март или април вече ще тръгне на детска градина, като това ще става само за няколко часа. На ден няма да е целодневна детска градина в началото. Мисля, че около за 4 или 5 часа на ден. Но все пак доста се развълнува, защото това е голяма стъпка в неговия и в нашия живот. И държих, че трябва да го споделя в блога, за да си го имам като спомен. Ето, кафенцето ми е готово. Дали да не си пусна още малко? Много обичам такъв винтидж стил. Въпреки, че къща ни не е много винтидж, но все пак обичам. Виж гардероба. Хай! Ей, послушка. Много си послушен. Но има големи намаления. Винаги след Коледа тук правят големи намаления, точно деня след Коледа. Но продължава доста дълго време, явно за да изчистят всичко. И сега скоро наближаваме към частта, която мен ме интересува. Уау! Това е най-уникалното лего на света. Уау! И е на звездички. Това ще вържи с набран темата. Бра. Да. Леле, това е уникално. Брайан, намерихме ти легло, като станеш първолак. Виж колко е яко. Има и прозорче. Уникално е. Прибрахме се току-що от магазина и сега ще ви покажа какво купихме. Купихме възглавница за Брайан, защото той още не спи на възглавница, но решихме, че вече е време да пробваме и купихме някаква съвсем обикновена възглавница. Какво друго купихме? Да, чакайте, сега ще ви покажа. Мама, ола да покажем какво купихме. Тъй като камината ни е много празна, купихме ето това, което тежи адски много. Ето тази глава на Буда. Това Буда ли? Някаква такава будистки тип глава. И ето този часовник, който... Значи Мики, тази глава е искал супер много време. Както и ето този часовник. Това са тия календари, които сами си сменяте всеки ден. Обаче е в такъв винтидж стил. И от много време си го харесахме и чакахме да го намалят. И сега е намален. Това, тия двете неща ги купихме за камината отгоре. И последното нещо, което купихме, ето тази купа. Така да ви покажа, която ще седи тук на тази маса. И тя е за плодове. И тя беше намалена. Така, сега ще отим да аранжираме нещата. Какво се случи? Само за 10 секунди си обърнах погледа. Брани е извадил всички карти, книжки и пари на баща си. И ще пазаруваш ли? А? Ще пазаруваш ли? Айде, прибери ги. Да? Дай ми я. Дай ми я, мам. Благодаря ти. Благодаря. Ще ми дадеш ли и другите? Благодаря.
Ще ми дадеш ли и другите? Дай мамо паричките на мамо. И теб не ти трябват. Мама ще купи каквото трябва. Дай ми ги, мамо. Благодаря ти. Ще дадеш ли картата? Благодаря. А тази? И цялото портмони? Благодаря, мамо. Заповядай. Кази заповядай. Благодаря. В момента готвя винен кебаб по рецептата на моята майка, която преди да си тръгна ми даде една много специална тетрадка, в която още дете си е записвала различни рецепти, след това, когато се е оженила, някакви рецепти, които се предават, са и предавали нейната майка и нейната свекърва. И сега реших да пробвам да направя нейния винен кебаб, който между другото аз го правех почти по същия начин, просто едно-две неща, тя ги прави малко по-различно, но затова реших да пробвам все пак как ще се получи. И сега почти нещата са готови, както да намаля ориза. Махаме тук бутоните, защото иначе Брайан постоянно ги върти и включва печката. Но мисля, че това ще е за днес. Надявам се видеото да ви е било интересно и ще се видим утре.